Има ли разлика в хранителния режим според вида раждане? След раждането всички идват и питат: добре ли е бебето? А пък аз питам: може ли най-накрая да се наям хубаво? Може да звучи малко обезсърчаващо, но е нужно още известно време мъничко да подбирате по-внимателно диетата си. А има ли разлика в това какво може да хапвате след секцио и след нормално раждане? След нормалното раждане можете да се върнете към обичайния си режим почти веднага. Важно е все пак да започнете с лека и лесно смилаема храна. Супи, зеленчуци, плодове, варено месо. За всеки случай избягвайте газирано, пържено, тежки подправки в първите дни, защото влияят и на кърменето. Вижте, след секция обаче диетата в първите 24 часа е доста по-ограничена. Лекарите препоръчват течности и постепенно, бавно включване на храна, защото червата се събуждат по-бавно след операцията. Започва се с бульон, пюрета, варено рис и накрая месо и зеленчуци. Нищо мазно и нищо газирано, за да не предизвикате подуване и излишен дискомфорт в областта на корема. Разбира се, има и общи положения, които са валидни за всички видове раждания. И в двата случая е препоръчително да пиете много вода и е препоръчително да хапвате храна, богата на желязо, витамини и белтачини. Те подпомагат възстановяването, особено при секцио, когато раната има нужда от допълнителна подкрепа при заздравяването. А след раждането вече не става дума за диета, а за грижа за себе си и за новия живот, който е в къщи. И така сега е ваш ред да споделите вие вашия опит, вие какво хапвахте и как се чувствахте. И също така не забравяйте да последвате нашия канал Съхрани стволови клетки. Чао!